Здравейте! Днес ще поговорим за отчитането на броя на микроорганизмите с помощта на броячни камери. Към този способ трябва да подходим винаги с особено внимание и правилно да преценим дали не е по-добре да използваме алтернатива на метода. Причините за това са следните. Не случайно е останало първоначалното название на самите камери – хемоцитометри. Название е предложено от един френски лекар на име Луи Малас, който изобретява първият хемоцитометър и го използва именно за да брои кръвни клетки. Всъщност и днес тези камери се използват предимно за това – определяне на брой левкоцити, тромбоцити, еритроцити, сперматозоиди и други. Все обекти с размери, значително надвишаващи средните бактериални размери. Това е и първият недостатък на тези камери. Подходящи са за преброяване на обекти с сравнително големи размери. Но пък може спокойно да броим, например, дрождени клетки. Когато нещата обаче опрят до бактериите, работата е наистина трудоемка и вероятността за грешка се увеличава. Съществуват голям брой варианти на камерите, но всичките те имат общ принцип. Микроскопският препарат се изготвя количествено, така че микробните клетки, които изброяваме на видно поле под микроскоп, да съответстват на определен обем от изходна проба. Т.е. това е количествен метод в пълния смисъл на думата. Преди да разгледаме самата методика, нека хвърлим един по-общ поглед на мястото и в микробиологичната практика. Казват, че в философията всичко може да бъде сведено до отговорите на два въпроса. Кой съм аз и какъв е смисълът от това? Подобни два въпроса съществуват и в микробиологията, като кой е микроорганизма, с който си имаме работа и колко от него има в моята проба. Наистина, нашата основна работа се свежда в много от случаите точно до това – идентификация и количествено определяне. Идентификацията те първо предстои да обсъждаме, сега обаче ще се фокусираме върху вторият въпрос – количествената оценка. Изключително важна, а в много от случаите дори жизнено важна. Броячните камери са само един от начините, които ни помагат да отговорим на този въпрос. Ето с какво разполагаме към момента. За да определим количественото присъствие в дадена проба, може да използваме два основни подхода. В първия случай използваме изключително мощният, но към момента все още скъп инструментариум на молекулярния подход. Един от многото приложения на Real-Time PCR е пример за това. Другия вариант е да се доверим на класическата микробиология, която разполага с две основни групи методи. Първата са непреки, определено предпочитани от мен. Това са чудесните методи на Кох и метод на пределните разреждания. Като и преки методи. Вариантите са броене върху нативка, метод на виноградски брит, броене върху филтри по метода на Разумов и това, за което говорим към момента, определяне с помощта на броячна камера. Имайте предвид, че метода ще отчете тотален брой клетки. И живи, и мъртви. Отчитането само на виталните клетки е възможно единствено след съответното оцветяване, чиято ефективност също е спорна и в много от случаите може да ви подведе. Сега да се върнем на самите камери. Съществуват различни варианти, създадени с конкретна цел за определени обекти. Независимо от това, общото е, че трябва да разполагате с самата камера, покривно стъкло, пипета или пастьорка, с която да напълните камерата. Но първото нещо, което не трябва да забравяте, е, че това е количествен метод и ще стане количествен, когато правилно затворите камерата с покривното стъкло. Така от площ ще преминете в обем. Преди да правите каквото и да е, трябва първо да се запознаете с конкретната камера, с която ще работите. В периферията на стъклото ще намерите написани характеристиките, които ви интересуват, а именно дължината на страната на квадратите, начертани на стъклото, тези, в които ще броите клетките. И височината на камерата, т.е. на какво разстояние покривното стъкло се намира от начертаната мрежа. Обикновено това разстояние е 0,1 мм. Когато притиснете правилно стъклото, тогава вече имате обем, а не площ. Обем, който може да изчислите, както изчислявате, например, обема на стаята, в която живеете. Обем, който в случая ще напълните с точно количество проба. Ако продължим аналогията с стаята, размера на квадрата ще отговаря на размера на пода на стаята, а височината на камерата ще е разстоянието до тавана. Просто трябва да напълните този обем. Камерата се пълни с пробата по съответните канали и по капилярен път клетките се разполагат върху мрежата от квадрати. Пълното описание на това как точно пълним камерата го има в ръководството и го дискутираме на упражнение. И сега най-важното – самата мрежа от квадрати. Нея може при добро зрение да видите дори без микроскоп, като обърнете стъклото срещу светлината.
но това не е целта, тя се вижда трудно. Когато обаче поставите камерата под микроскоп, се вижда вече ясно. Камерите са различни и разликата е предимно в конфигурацията, т.е. разположението на квадратите и в техните размери. Нека разгледаме сега най-обикновения вариант, но всъщност и доста често срещан. Ще забележите, че цялата мрежа е съставена от 9 големи квадрата, като един от тях съм маркирал в червено. Дължината на един такъв голям квадрат е съответно 1 мм, като площта му е 1 квадратен мм, а обема 0,1 кубичен сантиметр. Този обем ще запълните с 0,0001 мл или респективно 100 нанолитра. Както виждате, това са сравнително големи стойности, защото тези квадрати се използват за броене на големи обекти, например левкоцити. Ще забележите също, че големите 9 квадрата са съставени от 16 по-малки. Един такъв съм маркирал в синьо. Виждате, че страната на този квадрат е с 4 пъти по-къса от тази на големия, съответно тя е 0,25 мм, като площта и обема вече са други. Ако искаме да броим обекти с по-малки размери, тогава се интересуваме от един по-особен квадрат, а именно централния. Когато използваме съответното увеличение, ще видим, че и той е съставен от по-малки квадрати, общо 25 на брой, като един от тях съм маркирал в зелено. Той има страна 5 пъти по-къса от тази на централния, съответно тя е 0,2 мм. А още по-хубавото е, че всеки един такъв зелен квадрат има своите малки квадратчета, общо 16 на брой, съответно с дължина 0,05 мм. Ето го и извода. Бройте обектите според техният размер в съответните квадрати, като вече знаете размерите и съответно обема, който ще се разположи над тях. Затова как да броим квадратите, колко квадрата да преброим, колко клетки да търсим в квадратите, за да получим статистически достоверни резултати, говорим на самите упражнения. Днес говорим общо за принципа. Нека сега да разгледаме един прост пример как да определим броя клетки в 1 мл от дадена изходна проба. Приемаме, че сте броили клетките в маркираните от мен зелени квадрати, които споменахме преди малко. Броили сте в 5 квадрата и съответно стойностите са 23, 18, пак 23, 29 и 22. Средно аритметично и готово, имаме 23 клетки. Трябва обаче да преизчислим към изходната проба, затова ще умножиме този среден брой 23 по фактора на разреждане. Приемаме, че сте ме разредили изходната проба два пъти. Получената стойност разделяме на обема на квадрата, в който сме броили в милилитри. Затова беше важно да го знаем. Вече знаем, че той е 0,000004 мл и ето, че имаме 11,5 по 10 на 6 клетки в 1 мл изходна проба. За да сте статистически достоверни обаче, наистина трябва да се потрудите значително повече, но това е най-общо принципа. Оставям ви да прегледате различните видове камери, които може да срещнете из рафтовете в лабораторията, като нека обобщим. Въображете се с търпение, сглобявайте камерата правилно и най-вече разберете предварително размерите на квадратите, които ще използвате за конкретният случай. Това беше от мен. Успех!